Родина моя ненагледна, сърцето влязва ми навеки, с ливади и звънчета менни, с гори и манещи пътеки. Частица твоя съм навярно, съвсем невидима в простора, и нося своята благодарност за теб и добрите хора. И бродя с хановите древни, да видя твоето начало, и слушам гласове напевни, как красла си и си цъфтяла. Градила храмови красиви и писала свещени книги, с ръка и мисъл търпеливо, до връх просветен да достигнеш. Била си първа ти държава, опирала до 3 морета, царе за радост и прослава, щеда прегърнали завета. А после игото жестоко и много сълзи и пожари, дедето махни се порока и извън пределите безжалост. Земя, страдалница велика, през вековете оцеляла, земя запазила езика и нравите добри изцяло. Тъй свидна си ми на душата, че няма сила, дето може да счупи обеща, която родена е по воля Божия.